Какво става, хора? Аз съм Преси, а това е моят приятел Гого. Здравейте, хора, сега ще правим нов вариант на Чарли. Чарли, тук ли си? Точно така, айде. Айде, върти. Ето това може да се прави на високо. Да. Да, сега сме на ниско. Да, сега сме на ниско, за да не ни пречи. Да. Давай да въртя. Да, въртим. Да, чакай, аз трябва да държа. Да, всъщност дръж. Да. Не стана. Я дръж камерата ти. Да, давай. Ама ме случи мене. И това. Да, разбира се. Не, май, чай малко. То тя се държи. Чай. Не, пак не стана, дай пак. Чай! Не. Дай пак. Айде, да. Сега ще ви покажем. Ето тук. Сега ще ви покажем. Какво правиш? Кой играе тази страшна роля? Сега ще ви покажем. За малко ще чупиш GoPro-то. Нашата приятелка Ели! Елена Пунчева. Следвайте ме от моята канал. Сега, чай, бе, чай! И аз имам канал, последвайте ме. Добре, той е на брати, както и да е. Ще снимаме Руби, нали? И той е човек. Също той е куче. Ей, Руби! Я кажи здрасти на камерата. Дай тук, чукай. О, дай лапа на камерата. Руби, дай лапа. Дай лапа. Здрасти, Руби. Не бъди лош. Това е моето куче. Здравейте, хора. Точно така. Здравейте, пак ви казвам, последвайте ме в моя канал. А ние сега сме в Леголо къщата. Ето. Абонирайте се. Ели, бе! Човек, така се предсаква видеото. Излизате към банката. И батерията падна. Да. Не е падна. Съдружци, Да. направихте ли клипчето? Не. Абонирайте се и... Ей, това е Руби. И сложете линк в описанието. И дайте лайк. Ето да видите, Руби има... И дайте лайк на това видео. А пък моето куче, за жалост, не знам дали го знаете. За жалост Бялото. Да, знаете го, защото аз имам клип. Някой го отрови. Да, но ще си се идва оправи. след 5 месеца. Да, ще се оправи. Да. Си идваш, спокойно Да. си идва. Абе, Рубчо, да не искаш да хъпваш камерата, бе. Абе, имаш кози на обяз тук. Къде има? Не. Той има храна. Ето да видите. Храната му. Това е. Тук яде. Тук пие вода. А тук се лежи. И под масата. Да, и под масата. А пък ето това го е направил той като малък. Ето това всичкото го е направил той. Ако искате, хора, може да видите как аз... Това е неговата играчка. О, дай, Ели, дай! Ели, чакай. Ако искате, хора, може да видите как аз играя с него, с неговата играчка в другия клип в описанието. Довиждане! Айде, Довиждане, чао! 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 Чао!